Então vá, Agora, vá, vá. cheio grama na sua arpac. Pato? Dobrei, Eu nem disse. não é que vou drogar o cheio Dei grama. pausa, dei pausa. Itka. Dei, não? Itka, Foi um agora, cartão. zerei tudo, não. How did you Itka, neca spawn dos there? apodos, Talk about man. the game, stupid Game setup. Mas другото нямаме вода, хора, ако искате ще ви покажа след какво нямаме вода. Тук се сложи една табелка и нямаме с какво да си мием газа. Листачка. И напишете в коментарите Теди, къде хаштаг ти за дърте мокри ядното? кърпички. Теди, къде ти за ядното? Защото Защо нямаме пари да си купим ние пари нов няма да снабдим? си купим и мокри кърпички. Айде, Чай, чакай! само да Сме! фокусира. Фокус, фокус. Събирахме 34 години, въпреки че сме Теди, къде живяли ти е толкова за зарядното? този PlayStation 4. Теди! Какво? Къде ти е зарядното? Чакайте, хора, има един буклук там отзад, само ни досажда. Ма тая му кишо ще прибира. Що майката му кишо? А ти моли си го? Така гледа. Елате пиленца при батко. Не, много си Дани просека ми, да? Да, така го наричат. Вика да Ръчичката. Фак. Нашла пас без мен и ги кива, кой ми падна. Yes, baby! Yes, baby. Аз съм с 4 кило. Ръта-та-та-та! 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 Та-да-да! Хаштаг мокри кърпички. Е! Вие ще ни допринесете пари за мокри кърпички, защото ние нямаме и... А мокри... Ние събирахме 34 години, но не сме живяли толкова за този PlayStation. И за тази една... Не бе, това не е PlayStation. Да си признаваме, това не е PlayStation. Това като е на кутия, викаш. Това е само кутията на PlayStation. Намерихме на един буклук. И пак ще, нали, мога да си играе с нея, ама... Ти паш ли си кутията? Аз не. Аз да. Аз не. В смисъл, пада си бялата кутия, нали, защото нямам кълъвче за PlayStation. А имам кълъв! О! Кълъв. Не, нямам. Аз не се пазя. Защото, нали, знаеш, че има кълъвове. Кълъвове. Знам. Има кълъв и за такова. Да, има кълъвове. Има кълъв и за такова. Да, бе, знаем за какво има, бе, разбрахме. За джойстици, за PlayStation и ако... И да знаете, че ако си закупите от ZomBG неща, примерно да кажем не знам какво, с промокод TEDSKY, ще си на 0,0% отстъпка, ще си закупите нещо и да знаете, че рестото е за мен. Това ще помогне на мен, а на вас само ще ви схарчи парите. Да, да знаеш. И отдолу, и отдолу, само ще писва. Тука много ме, дъбълкил. Много сте забавни. И само гледаш отдолу, рестото е за тецка е веке. Ръпа-па-па-па. Ръпа-па-па-па. Марто е много... Той е участвал в Сторите съседи или там, какво е било. Много хубаво. Много хубаво. Много хубаво. Сторите съседи, бе. Сторите съседи! Само да ригати. Лъска, бе. Нати. Много си тъп. Бате! Що трябва да го правиш? Чува се. Исусе, бъди с нас, Исусе! Исусе! Бъди с нас, Исусе! Аз трябва да ти Исусе. Не го убих. Cousin Ulao, anybody going in my life? I'm a lot of Oh. Fuck! Дай ми мисля, че нямаш бъд... А, не, ти си го включи. Просто изписва. Сношка.
хвърлиш на 5 метра. Ночовка, помниш? Бишлека. Не, Стиви му викаше ночовка. На коя писта ще играме? Чакай бе, какво става? В този клип ще правим две игри. Чули? Е в този. А преди наши защо не исках да снимам повече от една игра? Що? Защото не си го направих това за настройките над 15 минути, брат. Не знаех как. Няма. Деспасито! Няма да станеш ти го. Няма смисъл да ги. Що той ти го направи копирайта? Вече пусната и песни на Макс. Да, сигурно! На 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 пей нещо, горда стара планина. Не, горна стара баница. Дуней, кетчупа червей. Майоне, не горчица. Кетчупа огрява над старина. Къща. Аре след другата игра да ходим да ядем. Манос Гритос, Деспасито. Ти си. Аре, къде ще ходиш? Ти си един голям негър. Ти къде ще ходиш да ядеш, бе? Не знам, във вторито. Yes. Копирайт е торе. Я ще ходя им там. Правя оборот на Леля ти, Дани. Оборот. Между другото вече имам 96 събоната. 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 Другата игра може да замества Dead Sky. Не. Понеже пускаше копирайт. Да, защо дразниш? Иначе чак да ти дам. Да си знаеш. Да си знаеш. Да не ари мокни. Деспасито. Ана деспасито. Най бендито. Айде бе бандит. Дани, ти си по-голям генгстър от Мики Маус. Мики Маус ли? Да. Мики Маус. Такова. Чакай бе, ти не умри ли бе? Аз тук не мога мина, защото съм прекалено висок. Виж. Мога. Ама сигурно съм си щупил главата. Ей, много съм дебел. Чакай. Това коя кола в дути е? Advanced Warfare. Аз съм Дейзер Адишън, тя си също. Знам да пише Дейзер Адишън, затова е пуска по смърт. Дабъл кю! Двама! Аз съм правил пуска. Аре бе! Оф, Марто Комика. Марто Комина. Марто Комина. Дани туалетна. Марто Комина, бе! Комина! Марто Комина. Ти колко кубика си? 500. Повече от тебе. 500 или там 200, не знам. Някакъв със снайпер ме уби, мани. Това също! Армандо Оплян. Пулсо де спасито. Клей слодинките как ти се брусат. Еми аз поне имам. Слодинки ли? То колко купе слодинки, майде. Да, бе, Нали много разбираш? Снайпи. Нож. А така. Ще ми се да имаше и Call of Duty ножове. А не само CSGO, не любе. Ето го! Тарапан, тапаран. Натиснете дизлайк ако сте за CS. Натиснете лайк ако сте за Call of Duty. Не, кой ще събере повече. Да, не, просто напишете в коментарите хаштаг Call of Duty или хаштаг CSGO. И ще видим CS, без GO, защото имах... Добре, само CS, окей. Защото някой играят в 06 само. Защото, нали, хора, нали знаете, че примерно Call of Duty има много по-яка графика. Първото, което е. Айде не ги убеждавай сега. Хората си имат. Не, просто Call of Duty мен повече ме кефи, не знам. Не. Цей сме е тъпо.
Че са някакси графиката много. Чакай, бе, ние тук го обърнахме не на гейм, не на геймика ми, на то на... На графика, нали? Знаеш как обясняват някои. Ами то не на графика, графиката е много добра. Обърнахме на класации, бе. Да, бе, на студия. Да, направо... Номер едно, номер едно, Call of Duty. Номер две. Направо аз застана като The Clashers. Номер три, Half-Life. Топ 10, такова. Топ 10, и тук ще се кача. Топ 10 такова, то я ще ходя да го таковам в таковата и накрая ще го таковам. Ага, и той ще се такова и таковата. И, да, и, и така. И така, и накрая ще го таковам. И то само ще се таковам заради... Хвата, за малко файна кило да му... Ах, и за малко да ги бирам само с 2 кило. Ах, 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 виж как ми се друсят. Тук има един... Да. Който е... Пълен свет. Той е имал 5 часа блата имаше. Ама си изтри канала, защото видя, че нещо не му се получава и... Нема бизнес, нема пари. Нема и за две цигари. Живота е пари. Живота не е пари. Живота е лайкове. Аре то. Аре на Детройт. Детройт е май! Не, на Детройт е много малка това. Детройт е май! Искаш ли на... Айде на Райът. Айде на Газови. Айде на Газови. На Газови. Че нещо бълбата там. Да, майка! Копирайтето ригня. Копирайтето ригня. Стиви, кога ще дойде? Не знам. Ах, майка ти стара. Мистри да те вземат. Майка ти стара, пуни нам ще лоли. Ах, твоята. Майка ти чиста. Или майка ти млада. Майка ти млада. Майка ти напоредена. Майка ти дебит на карта има ли? Майка ти да живе и трябва. Сети майка ти да живи здраво. Ако кажеш още нещо такова, ще ви пробил. Чупка льва. Майка ти е много бързо. Вот, вързват. Ми направиха. Армандо, план. Айди, бъскил, много. Гоше! Влиза! Още малко! О, най-сетне! Вкарахме дрехите в куфера. Я се си умешка. Бата, обаче Марто стига дразниш. Да, но псуваш. Обърнахме го на бъргак тук. Но псуваш, брат. Няма да тръгваш, аз го гоня от нас. Как прави, така ме да пъст... Вика, че му налетя гъдним път до косне. Не, налетя. Брат, аз не искам... Не беше налетя, хванахте на игра. Хванахте на игра там на килима. А, да, на игра. Пата, стиснах ли те? Не, ама не силно. Не, ама не силно. Ако, се, ако ти налетях, ще я да стисна силно. Да, и направо после ще да те разметам. Следваме. Разметаме, ще разметаме. Той е вън сам. Ако стигнеш. Дани влог пикнята. Ми да, много е ниска. Дани влог пикнята, това е... Това е там, бе. Какъв си ти, бе? На какъв ми се правиш ти, бе? Откачената. На лайно, защото е лайно. Смисъл или не? Не, не може никакво. Ебе. Къде, бе? Ай, визибот. Шегуй. Everybody likes and train. Дани ти, какво ще дойде? Къде си тръгна, бе, принцеса? Аз ще дойда с вас да... Са шумка, са шумка! Аз казах... Аре, тръгвай си! А всъщност, хора, и на тебе, Дани, и на тебе, Марко, вие казвали съм ви, че съм бил Бобо на FIFA с крака. Казвал ли съм ти го, Дани? Аз знам, че се вратар си. С две на едно. Бил си Бобо! Да, с крака. Как можеш да биеш Бобо, бе? Не, бе, то е... Ма с крака, представяш ли си?
да биеш бабо с крака е още по-зле, да го риташ, бате. Не, бе! На FIFA, на FIFA, бе! На FIFA! Да, знам. Две на едно бяхме. 15 минути. Две на едно бяхме. Той поне един гол вкара. Ти играеш с вратар, доколкото си спомням, да, ма... Ей, защото то... Ми това беше трудно. Аре, тръгвай си, тишиш ми от въздуха, бе! Бате, спри! Дразниш. Дишиш ми от въздуха! Ех, то щит на гърбо. Гърбо. То щит на гърбо. О, виж как се... Бате, ти пича. Бате, теди. Бате, ти пича. Тук бяха трима. Бате, ти пича. Пич, пич. Баш пич. Абе, я се намерете и се кидите. Ние сме един отбор. Не може. Като сме един отбор, Марто. Той не е много разбира ковдите. Ще вали ли, бе? Явно. Чакай, бе, тука кой беше мой, кой не беше? Чекай. Не, а това от някакъв гараж няма как да вали. Днес не е от водата. Нека в твой беше. Леко яко ми бе. Абе, няма ли как ще вали, бе? Това е някакъв гараж, сигурно. Как ще вали днес, кога да 3 сега? Гараж, маба. Да. Ама тук е сандански ли? Да. Тук е сандански, сандански. Мато, не ги пипай тия! Аде! Тук е сандански, не сандански. Шатрата, шатрата, шатрата. Тук е сандански, не сандански. Сандански. Здравейте. Днес, сутрешните новини с Ани, Сандалич. С Ани Сандалич. Днес... Мата, чакай, че тук двама ги се... Днес днес Дани взе двама наведнъж и... Тецкай взе три мана ден и така... Добре, спри! Спри, дразниш, верната! Така добре. Бързо гаснем. Бързо гаснем. Гаснем вратата. Гаснем вратата. Аз съм там. И аз вътре съм вече. Аз ще пазя вратата. Брат, ние толкова сте слаби сме. Моля те, спри да тропаш. Ние вече толкова сме станали слаби на калми на дути хора. Че ние просто... Аз съм мога хлаката игра онлайн. Калми и на дути хора. Оу, Комбек. Дери, може ли така? Не комбек, комбак. Комбак. То ми обясни нещо червено. С живец. Или живак, не живак. С живец. Той живак дори не е червен. Май. Има червен живак. Има. Казвам май. На чермометри. Има някои чермиметри. Чакай, ти моли се, бе, ми така кажи, бе. Оу! Чакай, бе, ти тарапа. Не, бе, тара... Да. Тапанар. А, не, тарапанар. Тарапанар, бе, тарапанар. Бийте чурбата по тарапанарката. Да, вчера. О, да. Бийте. Да, беше нещо пияна, май. Тапанарарката. Аз мислях да питам на колко ръки сте. На колко, да, ти ни каза. Бийте чорбата по тапанарарката! Само Левски с малко и връзване, само те и вика, само Левски! Бийте чорбата по тапанарарката! И крещи, и Марта и вика. Само да не дойде някой да ги прибие. Да, бе, тя сия панталон и червена тениска! Бийте чорбата по тапанарарката! Ей! По тапанарарката! Горе! Ти измен! Бора! Оре, бора! Да, копирайт. Аре да си вземе едно посочен билет за Бора или Малдивите. Искате ли? Да видиме Макси. Да! Макс Геймс или Малдивите. Той на Татус. На статус. Макс Геймс на Малдивите. На статус. И сега на три казваме Макс Геймс. Аре бе, свали го дошти. Макс Геймс е на Малдивите! Ама лъже! Като дърце!
Абате, аз един същит ме гони, обикам арабе, арабе, ломи. Този, че паднах от мапа. Ау, какви тарпанари. Ама тя го каза някакво плетено тарабе. Тарапанари. Тарапанарари. Тарапанарари. Аз не помня. Бате, що ми казваш, че съм мой, бе? Пийте чорбата по тапанарар. Тапанарар. Бегай, бе! Хуй! Това ще го издрежа това. Той е козлодой завършва на уй, ама не е хуй. Ама не е козлодой. Той е козлодой завършва на уй, ама не е козлод хуй. Пип! Бате, наврах да скоча. Бийте главата по тарапанарката! Бийте главата по тарапанарката! Бийте чорбата по тарапанарката! Чакай бе, чакай бе. Добре, ще спра само, че да обидам така. А как? Бийте главата по тарапанарката! Е, въпреки, че ги отцелам. Аркам турето, бе! Чакай бе! Само свършиме клипа. Гей, колко време има. Е, са това в гръб. Това е един много сигурен кил. Искам само да ви кажа, че графиката на тази игра е просто уникална. Еди, това ли е майка ти? Бате, бале, бате, бале, бале, бате, бале, бате, бале, бате, бале. О, трима, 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 трима! Трима, трима, стреляй в земята, трима! Да бе, аз ги видях. Аз викам бате, бате, бале. Тени, може ли цензура? Първо ще го съединиме на другото там. И ни биха, дами и господа! За малко файнал кил. Абсолютно. Окей, okay, хора. Като в Гангнам Стайл. Да, надявам се да ви е харесал клипът. Оставете по един лайк. И ще се видим. Гангнам Стайл. И чао.